Здравейте, приятели! Много често човек попада в следната ситуация. В трудна ситуация, натоварва се психически, физически, емоционално и се чувства безсилен. Сега времената в момента са такива, че има изпитания, но те не са чак толкова големи, колкото бяха до сега. Затова такива мънички неща могат да препъват много хората. Какво предлагам като практика, която може да се направи? Тя е следната. Представете си вашата цел или това нещо, което ситуацията, която в момента е на лице, където изпитвате тревожност, гняв, мъка, всички ниски вибрационни, дори самата ситуация да ви дразни, да ви изчерпва енергийно. За да възстановите вашата лична сила, е нужно да се освободите от тази емоция. По какъв начин може да се случи това? Затваряте си очите, дишате дълбоко 3 пъти. Много е важно да се диша. Затова във всички бойни спортове предлага да се диша. Това е за бърза хармонизация на енергията в тялото. Примерно в бойните спортове, но не само. В йогата, във всички източни във всички възможни източни упражнения, както в паневритмията, в български вариант, както в народните танци. Много е важно дишането. Това не е само за хармонизиране на тялото, а и за енергията. Дишате дълбоко 3 пъти. Хубаво, до корем се диша. Поема се дълбоко въздух и издишвате. И след това се представяте как от третото око, от вашето трето око, тук по средата, това също се пада и 6-та чакра, 6-ти енергиен център, почват да излизат енергийно тези неща, които ви тревожат. Не е трудно, лесно упражнение и много работи. Може да се появи това да се прозявате повече. Това е съвсем нормално. Може да се появи някаква ситуация, която ви тревожи. Пак я изкарвате. Като черен дим. Също и може да си помагате с ръцете, все едно вадите самите неща, които ви тревожат. Това е нещо много лесно и много ефективно. Може да го прилагате често. Защо се правят такива неща? Аз много често се заблуждавам, може би, че всички са в много висока вибрация, много работят със себе си, много ефективно, но това се оказва, че е малко моя заблуда, защото намирам все по-често хора, които страдат от паникатаки, от много големи тревожности, то това си е също свързано. Хора, които търсят някакъв вариант за подобрение на тяхното състояние. И на мен ми се струва, че те уж работят със себе си, но не е достатъчно осъзнато. Четете много безплатна информация, купувате си книги, правите тренинги, но често се страхувате да пуснете наистина нещата. Не може да не пуснеш нисковибрационните емоции, които ти вземат от твоята енергия. За никакъв баланс не можем да говорим, ако ви е страх да пуснете нисковибрационните. Просто ако ви е страх да ги пуснете, значи има нещо, където имате нужда от помощ. И колкото и да четете положителна литература, колкото и да правите неща, като прошка, примерно прошката, ако си правиш само прошка, без да си извади от тези негативи, тя никога не може да е осъзната, никога няма да е от сърце. Друго, което ми прави много впечатление е, че в момента, в който стане дума въобще да се изкарва негатива, защото то се носи всяко едно негативно преживяване. Всяка една негативна ситуация, тя има някаква скрита изгода. Има нещо положително в нея. Човека има да научи нещо. И в момента, в който
хората се стопират да го изкарат и застанат в вибрацията на страх, колкото и да четат положително, те самите излъчват страх. Те самите привличат ситуации, които да са страшни. Те самите не се отдават на положителното и ако ви е страх да размествате и да седите и искате да седите само в комфорта, да правите само такива упражнения, които реално не изкарват негатива, няма да има успех. Не може. Първо трябва да се започне от това, което дебалансира енергийните тела, както и физическото, разбира се, всички тела. Трябва да се направи, да се изкара гнева, мъката, болката, обидата. Много хора имат обида към някой, не само към майка и баща, което нали, е ясно. Някой казва, ама как така, нали? Ето така е, това е ясно, това е 100%, всеки го има. Не само това, да пораснат, не може да седиш. Ти, ако имаш претенции, значи не си работил както трябва. Ако имаш претенции към самото нещо, означава, че ти натиска едно бутонче, че иска да ти покаже нещо, че иска да ти напомни, че тази ситуация не е обработена. Както и когато се повтаря, тя не се обработва. Също няма и никакъв смисъл да се... хората ги е страх, нали, да погледнат негатива, а предпочитат да отидат на гледачка, примерно, нали, която да им гледа някакво бъдеще, без да осъзнават, че те са си важни и че те могат да си избират. И много е лесен пътя, когато си в комфорта, но и много труден. И аз не мога да разбера как, нали, хората доброволно избират този труден път реално. Другото, което си мислех и виждам много често, което е неефективно. Значи първата точка е да се изкарат негативните неща, за да се стъпи на една основа. Ако трябва с някой човек, се свързвате. С мен, с колеги, работите, за да се изкара негатива. След това обаче втората стъпка е вече да работим за позитива. Но между позитива, ако няма някаква трудност, няма нещо за освобождаване, означава, че не се работи ефективно със себе си. И много често ситуациите ни карат да работиме със себе си, което се явява малко насилствено. Много малко хора работят доброволно със себе си или са повлияни от някой човек, който да ги мотивира. Втората стъпка е в момента, в който ти си вече в позитива, случва ти се негатив и тогава знаеш, аз държа отговорността. В мен е отговорността, аз как да реагирам. Аз мога да остана неутрална в позицията, да се научи неутралност. Аз се опитвам много да уча моите клиенти на неутралност, защото когато изкараме негатива, почват енергиите да се блъскат, така да кажем. Случват се някои ситуации като изпитания. И тогава им казвам, сега се учиш на смиреност. Сега се учиш да останеш в такава неутрална позиция и да приемеш нещата с любов и благодарност. Но не може, ако нямаш първата стъпка. Това исках да ви кажа като информация, като гледна точка, която съм виждала. Направете практиката, много е хубава. Много неща се изкарват, много после освобождаваща. Може да се направи с цел. Когато имате някоя положителна цел, но имате страхове с тази цел. Аз, примерно, миналия ден се писах страховете за една цел, която имам. И не бяха малко, но аз бях честна със себе си. А това е много важно. Ако ще работиш със себе си, трябва да бъдеш честен със себе си. Ако няма да работиш, по-добре чети там положителни неща, но ще бъдеш на същото ниво. С вас беше Михаела.